Дарик Радио. Дарик. Хубава местна храна. И на седмица дойде от само себе. Една от техника се казва "Не бей хляб". Тя е много представителна, тя е нова песен, която не съм записвал в други варианти. Нямаме в гитарно изпълнение, тя излезе единствено в кървит с пия. Женка от село, жена е слабичка и бледа. Хвърлям се, ще се. Зеленчуци, щом баща и гледа. Хляб синтезира според мен е тази Звук и цвят. Поканили сме отново съцвети от даровити художници от различни поколения, с различни биографии, от различни